Здравейте! Здравей, прекрасно и слънчево същество! Днес ще ти разкажа и ще ти обясня един вибрационен принцип, който ще ти даде изключително ясна светлина върху това, защо понякога не си разбран, защо понякога като че ли хората не могат да осъзнаят кой си ти и ще осъзнаеш колко по-лесен ще стане живота ти от тук нататък. Никога повече не забравяй този вибрационен принцип, защото той наистина е изключително ключов за това да продължиш напред. Така че, настанявай се удобно, защото днешната ни тема е наистина много, много, много ценна и полезна. Започвам веднага. Често пъти се усещаш неразбран. Често пъти се опитваш да обясниш на другия защо той и не можеш да разбере защо той по никакъв начин не може да те хване, не може да разбере каква е твоята същност и много често ти обяснява неща, които в теб на практика не съществуват, а той ги проектира в теб и ги вижда в теб. Защо е така ли? Ето това е този закон за честотата на вибрациите. Всички ние си мислим, че сме равни и много ни харесва идеята да се чувстваме равни едни с други. И да, слушай много внимателно, защото този лед е много тънък. Да, всички ние сме равни, защото всички ние имаме правото еднакво на свободна воля. Но ние не сме равни, защото ние не вибрираме равно. Ние не вибрираме по еднакъв начин. Всеки от нас, вибрирайки в различна честота на вибрацията, всъщност излъчва различни неща и всъщност привлича различни неща. И ако хората са казвали, че по дрехите, по срещата, по ума изпращат, аз бих ти казала, че в Вселената всичко, по което се отъждествяваш и всичко, по което някакви неща се случват и се връщат към теб, е свързано с вибрацията, която излъчваш от теб. Така че да, всички сме равни по свободната воля, която имаме, обаче в същото време всеки от нас има правото, именно стъпвайки на тази свободна воля, да влезе в различна вибрационна частота и съответно това ни прави неравни, защото всеки от нас се намира на различно вибрационно място. И ето сега този принцип или този закон за честотата на вибрациите. По-високата вибрация може да разбере по-ниската вибрация. Обаче по-ниската вибрация не може да разбере по-високата вибрация. Следиш ли ме внимателно? Защото тук започва да става много интересно. И сега ще ти го обясня последния начин. Представи си, че стоиш на шестия етаж на един блок. Гледаш през прозореца. Ти, когато погледнеш отгоре през прозореца, можеш да видиш всичко, което се случва долу. Но човек, който се намира долу на пътя, когато погледне нагоре към петият етаж, той няма как да види какво става там при тебе горе. Ето това е този толкова ценен принцип, който много искам да ти разясня, така че да можеш да го разбереш и да започнеш да го прилагаш, защото това ще ти дава изумително спокойствие и изумителен начин, по който да разбираш процесите, които се случват. И тогава ще осъзнаеш колко важно е да не реагираш, когато някой те обвини или вижда в теб нещо, което в теб на практика не съществува. Непрекъснато си казваш: да, обаче аз съм толкова лоялен към този човек, а той не го разбира. Да, обаче аз съм толкова добронамерен към този човек и правя всичко по най-добронамерения начин и подхождам супер добронамерено, а той като че ли не го вижда. Да, обаче аз наистина съм изключително добър към него, но той вижда в мен някакви тъмни сенки. Всъщност този човек вижда в теб своите тъмни сенки, проектирани. И колкото и да му обясняваш своята добронамереност, колкото и да му обясняваш своята лоялност, ако този човек ги няма в себе си, той няма да има сетивата, за да ги види и в теб. Или казано с други думи. Руми е казал нещо много ценно. Красотата, която виждаш в мен, е твоето собствено отражение. Или всичко, което аз виждам в теб, е мое.
Всичко, което ти виждаш в мен, си е твое. Точно тук идва на помощ този вибрационен принцип, че по-високата вибрация може да разбере по-ниската, но по-ниската не може да хване по-високата. Защото да стигнеш от 1 до 10, за да стигнеш от 1 до 10, ти трябва да минеш през всяка една цифра, през всяко едно стъпало. Този, който е 10, е минал през всички тези стъпала и той може да ги усети, той може да ги хване, той може да ги разбере в пространството. Този, който е на 1, той никога не е бил, никога не е бил съпричастен, никога не е емпатирал на някои от тези нива и той няма как да ги усети, защото те по никакъв начин не присъстват вътре в него все още. Това, разбира се, е път за всеки човек. Така че този принцип ще ти даде едно особено разбиране за нещата, които се случват. Спомни си баснята на Стоян Михайловски за Бухал и Светулка. И Бухала, който бил толкова бесен на Светулката и е гонил, за да я хване и да я унищожи, а тя му казвала: какво ти направих? Какво ти сторих? И Бухала казал: пречиш? Че как ти преча? Попитала Светулката. Светиш, казал Бухала. Когато човек свети или когато човек е във високовибрационната честота, този, който се чувства зле, няма как да го разбере. Когато обаче човек се чувства добре, но при него дойде някой, който се чувства зле, той може да го разбере. Или казано с други думи. Във Вселената, във всичко, което е около нас, има два вида вибрации. Има два вида емоции. Колкото и много да е голяма палитрата от емоции, тя е огромна, ние можем да изпитваме всякакъв вид вибрационни емоции, но ги разделяме единствено и само на два вида. Едните са нискочастотни, а другите са високочастотни. Когато се чувства зле, когато, например, съвсем наскоро си приключил връзка с човека до теб, за тебе буквално света се е сринал. Ти се чувства зле. И когато дойде някой, който е щастлив, усмихнат, греещ и ти каже: ей, човече, живота е толкова прекрасен, аз заминам на околосветско пътешествие съвсем скоро, радвай се на живота, виж как всичко е прекрасно, виж хората колко са добри. Обаче на тебе ти е тъпо. Ти се чувства зле, защото твой свят в момента е сринат. И ти от твоята позиция не можеш да хванеш онзи нагъл човек, който ти обяснява колко е прекрасен живота. Но когато ти му обясниш как се чувстваш на този човек, той може да те хване, защото той е бил в тази позиция. Двата вида емоции, с които разполагаме, нискочастотни и високочастотни, както условно ги разграничихме в момента, нискочастотните вибрации няма как да хванат по-високочастотните вибрации. Защото не са настроени на тяхната честота, докато високочастотните вибрации имат способността да емпатизират, да разберат, да осъзнаят, да влязат в обувките на човека, който се чувства зле. И когато ти вървиш напред и нагоре, защо го знам ли? Защото когато сме заедно, когато си говорим за всичките тези неща, когато правим всичките тези практики, за които си говорим, не просто си говорим, а практикуваме нещата, за които коментираме с теб. Защото аз знам, че нивото ти на осъзнаване започва да се покачва. Заедно с нивото ти на осъзнаване започва да се покачва и твоята вибрация. И много често може да се случи така, че да се опитваш да обясниш на някой своята добронамереност, своята светлина, своята лоялност, своята доброта. Обаче този човек ще ви продължава да вижда в теб своята собствена сянка, своята собствена тъмнина. И ти няма как да му обясниш, защото той няма пипце, няма сетивата, няма преживяването за онова, което си ти. Когато един човек е нечист и когато държи в себе си едни такива не много чисти неща,
той няма как да види и да разпознае светлината в другия. А дори да разпознае и да види светлината в другия, той по-скоро ще иска да я вземе и да я смъкне при него в мърсотийката, в блатото. Това е инстинкт. Защото когато вие сте така, комуникацията между вас е невъзможна. Обаче ако той дойде, грабнете и те свали при него по какъвто и да е начин, тези методи са многобройни, знам, че е така. Когато той успее да те свали при него, вие вече може да комуникирате или заедно да си съскате или да си плюете. Но когато ти си горе, тази дисхармония става голяма. И на този човек, който се чувства зле, ти му пречиш. Не защото си му направил нещо, а защото просто светиш. И когато осъзнаеш този принцип, и когато следващия път някой види в тебе свое собствено качество, което ти не притежаваш, ти дори няма да имаш потребността да обясняваш. Ти просто ще махнеш с ръка и ще продължиш напред. Ще знаеш, че един ден истината ще излезе наяве, че един ден всичко ще си дойде по местата. Едно от нещата, които много често ми се е случвало в дългия път, по който съм вървяла, това е когато казвам нещо, а това на мен ми се случва много често, да усещам как не всички хора успяват да го хванат в момента. И това е нормално, аз разбирам прекрасно този път и този процес. Всеки човек си върви по неговата пътечка. Всеки човек си минава през неговите опитности, по неговия начин. Но когато след време някой дойде и ми каже, ей, Миленка, чак след 5 години или след 7 години, а разбрах какво ни каза тогава, което всъщност тогава мен безкрайно много ме възмути. И понеже толкова много ме възмути, аз някак си съм го запомнил и сега разбирам от позицията на годините, които са минали, какво си ми казала тогава. Когато вибрираш все повече, все по-постоянно във високочастотния регистър, е възможно да не бъдеш разбран адекватно. Възможно е хората да имплантират в теб своите собствени качества, които ти не притежаваш. Но те няма как да видят онова, което има в теб, защото то не съществува в тях. Ето това е този закон. И той наистина ще ти даде едно истинско спокойствие. Ще осъзнаеш, че това е нормално. Защото когато човека, който е минал от 1 до 10, образно казано, минава през всички цифрички, през всички стъпалца и през всички нива. Той, когато погледне отгоре, може да види човека, който е на едно и да го разбере. Нарича се емпатия. Но емпатията е привилегия на хората, които са извървяли път. Когато погледнеш отгоре, ти можеш да разбереш как се чувства той и можеш да му помогнеш, защото ти си бил там. Бил си и там, бил си и там, бил си и там. Ти знаеш как да помогнеш, ти знаеш какво да кажеш на човека, но човека, който е тук, той няма как да те хване, когато ти си горе. Той няма как да те усети, той няма как да те разбере. И това е съвсем естествен процес. Така че, един от важните закони на Вселената, който вярвам, че отново ще те намери в точния момент, защото има едни такива моменти на тотално усещаш се неразбран, искаш да се обясняваш. Тогава ще осъзнаеш, че да се обясняваш няма да подобри ситуацията, няма да помогне. Вече знаеш защо. Надявам се да усети това облекчение и да усети тази, това смирение, което се влива. Смирението да оставиш времето, да оставиш нещата и всичко да си дойде по местата един ден. Защото хората се променят, хората се развиват. И да, ние всички в един конкретен запечатан момент стоим в различна вибрационна частота, в различен пласт на пространството. Но в същото време всеки един от нас има правото, абсолютното право на свободна воля да избира своите вибрации, което означава, че за всеки човек във всеки един момент е възможно да започне малко по малко да се обръща към светлината, малко по малко да започва да променя своите вътрешни трептения, малко по малко да започва да променя своята същност. И тогава живота за този човек ще започне да му се подрежда и да му се показва по един съвсем различен начин.
Запомни този закон. Високата вибрация може да разбере ниската вибрация, но ниската вибрация много трудно може да хване високата вибрация. И не се притеснявай, и не дей да се тормозиш, и не дей да страдаш, когато някой вижда в теб своята сянка. Защото всичко това, което някой вижда в теб, то си е неговото. Всичко това, което виждаш ти в другия, ето това е нещото, което определя теб и което си ти самия. Беше ми изключително приятно отново да споделим време заедно. Благодаря ти, че бяхме заедно. Изпращам ти много-много светлина и добронамереност и ти пожелавам да имаш супер райски ден с супер райски хора, които да има около теб и супер райски мисли и райски преживявания. Защото рая се намира вътре в нас. И ние го носим със себе си, където и да отидем. Вълшебен да е денят и до скоро. Чао, чао!